4. 6 е надолу. Да. Начало. Леко. Леко. От колко почваме? От 6. Не! Ми так. Ми так разваляш работата. Так. На колете леко, И леко, леко. носиш на другата страна на клона. Еми да, ама вие дърпате. Много сме добри, много, браво! Господине, пак ви гости и пак участвахте в работата. Те не клони, тя си спа. Аз си спа. Георги, много добри. Ама страшно. Крайсти опит. Пускай! Готови ли си всички? Не още, не. Давай, пускай. Айде. Бяха по-малки цифричките. Габи. 6, 7, Вили. Вило! Последен опит ни е това. Често нещо китара. Знам го от тебе. Животът е честен. Вие сте виновен! Разбрай се. Ето, така се прави.